Здравейте, уважаеми телевизионни зрители! Днеска в рубриката Феномени ще ви запозная с една тема, която е изключително интересна и доскоро беше съвършено секретна. Защото по този въпрос в продължение на близо 30 години не се даваше никаква гласност нито от страна на НАСА, нито от страна на Космическата агенция на Съветския съюз. Става въпрос за една забрана за кацане на Луната, както на американски космически кораби, така и на руски космически кораби, вследствие на което тихомълком и двете свръхсили в космическата надпревара на Земята бяха принудени да се откажат от своите програми за усвояване на Луната. Разбира се, това е тема, която, независимо че я знаех от много години, доскоро нямаше да мога да ви я съобщя, просто защото върху такава тематика имаше пълна забрана за каквато и да е публичност. Но след като излезна в Русия една книга, в която се дадаха данни по този въпрос, вече след като направих превод на точно тази част от книгата, която е озаглавена "Заплаха за човечеството", а автори на тази книга, която се казва "Феноменът НЛО. Аргументи на уфологията", са двама изключително и широко известни и в Русия, и в чужбина руски изследователи на аномални природни и технически явления, и които са автори на тази книга: Владимир Ажажа и Владимир Забелайшенски. На руския книжен пазар книгата е излезна, може би преди около няколко години, и беше изкупена незабавно. Да се надяваме, че в скоро време книгата ще излезне и на българския пазар в цялостен превод. Но сега ще ви прочета точно тези интересни откъси, свързани с забраната за кацане на Луната на руските и на американските космически пилотирани кораби. Този раздел от книгата се казва "Забранената Луна", или в оригинал на руски е "Вето на Луну". Под рубриката "Съвършено секретно" списанието Калейдоскоп НЛО в брой номер 36 от 2003 година публикува любопитна информация, която ни заставя още един път да се замислим. Запазваме стила на изложение. Водачът на космическият апарат Луноход-2 Андрей Егорович П. дава следното изявление: "Ние се натъкнахме на нещо изключително необикновено. Макар че като мисля сега, ръководителите на проекта винаги са се досещали, че Луната може би е населена. Иначе за какво ще е необходимо да се поставя на лунохода отвоена картечница? Ние, водачите, недоумявахме, но да задаваме въпроси не се разрешаваше. Аз карах трактора, така помежду си наричахме лунохода, до мен беше моя помощник. Той първи обърна внимание на странното образование. Къде и как да вървим, решавахме не ние, а учените. Във всеки случай, в рамките на съответният времеви етап от експеримента, те се посъвещаваха помежду си, когато ние съобщихме за това странно образование, и решиха, че си заслужава да се придвижим по-наблизо. Управлението на трактора не е лесна работа, защото той ставаше дистанционно от Земята. По ниската лунна гравитация и най-важното 3-секундното забавяне на управляващия сигнал при управлението на лунохода ни принуждаваше да правим всичко с пределна предпазливост. Затънеш ли, няма кой да те подбутне. И ремонт не можеш да получиш. От Земята до Луната ръцете са къси. Ето защо тези 50 метра, които отделяха трактора от обекта,
Ние преодолявахме повече от час, като при това пътя беше удивително равен. Спирахме на всеки 5 минути, спирахме се и се вглеждахме в обекта. Догадката постепенно прерастваше в увереност. Пред нас беше изкуствено съоръжение. То, като че ли вече по всичко наподобяваше на иглу. Снежния дом на ескимосите, полусферичен купол около 2 метра в диаметър. Тракторът се спря на разстояние около 10 метра от купола и учените започнаха разпалено да спорят какво да правят по-нататък. Решиха да съобщят на ръководителите на проекта. Отгоре се отзоваха с заповед да се чака и нищо да не се предприема. Ние започнахме да чакаме идването на ръководството. След няколко минути картинката на екрана се измени. В купола буквално се отвори врата. По-точно плъзна се встрани. От купола излезна насекомоподобно същество, или може би това беше робот. Той приближи към лунохода и в този момент връзката прекъсна. Точно в същото време и началството започва да пристига. Лентата, на която насекомото се появи, я превъртяхме няколко десетки пъти. Запомних всичко до последната подробност. По-скоро съществото не беше даже насекомо, а ръкообразно. Рак, но еднометров. На нас, разбира се, ни припомниха за подписката, че нямаме право да споделяме за видяното в залата, даже и с останалите членове на проекта. Например, с водачите на лунохода от следващата смяна. А на семейните роднини, приятели или други външни лица изобщо не можеше да става и дума. Опити да се възстанови връзката с лунохода се правеха в течение на няколко дни. На 4-то денонощие се получи сигнал, но той беше твърде странен. Това не беше картинен сигнал или информационен, а телеметрични данни. С разшифровката на сигнала се занимавали най-различни видове специалисти. По слухове, сигналът е бил разкодиран от дешифровщиците на специалните служби. Трябвало е само да се разбере, че сигналът като същност е представлявал кодировка, една от кодировките на латинската азбука и след това всичко си застанало на мястото. Бяхме получили послание. Послание на земен език, мъртъв наистина, но земен. Това е бил латинският език. Бяхме обявени за персони нон грата на Луната, суверенна територия на народа на небето. Всяко неразрешено кацане на повърхността на Луната ще се счита за акт на агресия. Посланието първоначално оценихме като глупава шега. Говореше се, че някой от членовете на екипа е изпратил посланието, представяйки го така, като че ли е дошло от Луната. В съществуването на такава загадъчна личност в екипа беше трудно да се повярва. Но да се повярва в ръкообразни селенити, които се явяват на класически латински език, беше още по-трудно. Обаче щателната проверка на всички звена за свръзка не изяви лудия присмехулник. Последствията от подобна глупава шега-загадка биха били такива, че на подобно действие би се гледало само като на лудост. Срочно започва да се изготвя нова серия луноходи, които вече не бяха трактори, както ние ги наричаме, а по-скоро приличаха на танкове. На тях бяха монтирани не картечници, а несравнимо по-мощно оръжие, което и досега е тайна. Ето защо по този въпрос няма да се разпростирам повече. И корпусът му беше такъв, че просто не би могъл с нищо да го пробиеш. Изпробвахме ги при всякакви условия за движение на полигона, поразявайки вероятния противник от всякакво разстояние. Основно се подготвяхме от 3 години. Конструкторите до такава степен усъвършенстваха танковете, че те вече не бяха машини, а богове на войната. 4 бройки преминаха държавните приемни изпитания. Готвехме се за работа, но ако трябва да съм честен, тревожно ми беше на душата. Но през септември 1976 година прекратиха проекта и ни се даде да разберем, че нито сега, нито в бъдеще се предвижда възможност за работа по проекта, взимайки от нас поредната подписка за спазване на строга секретност върху научната,
върху научената в процеса на работата информация, ни освободиха по взаимно съгласие и ние се пръснахме в 4 посоки на компаса. Веднага се устроих като таксиметров шофьор. Дали съжалявам? Разбира се, но от друга страна, може би така беше по-добре. Без война с селенитите. В 1996 година излезна от печат книгата "Изгубеният космос" на един от участниците в проекта Аполо, доктор Едуин Райс, в която той потвърждава, че по времето на полета на Аполо 17 американските астронавти са влезнали в конфликт с обитателите на Луната. Ето какво казва Едуин Райс. Пътешествайки по повърхността на Луната със своя ровър, те срещнали куполообразно съоръжение с диаметър около 3 ярда. 3 ярда са 2 метра 745 метра в диаметър, от което изведнъж се изсипали близо дозина 12 ръкообразни същества. Съществата не направили опит да атакуват лунохода, но ровъра престанал да се подчинява на астронавтите. Ситуацията започнала да става напрегната. И в същото това време те чули ясен звучен говор по вътрешната звукова линия, която ги свързвала с контролния космически център в Хюстън. Този разговор бил получен и преведен в Хюстън, тъй като самите астронавти естествено не владеели в необходимата степен и обем от думи латинският език, за да могат да водят диалог с ръкообразните същества от Луната. На астронавтите било заявено, че те са нахлули на чужда територия и сега следва незабавно да се приберат обратно на Земята. Селенитите отхвърлили опитите за преговори и само повтаряли своята заповед предложение, след което контролът над ровърът се възстановил и астронавтите побързали към лунния си модул. Ето, следващите 10 изречения са вече цитат, който е на комисията на НАСА, заедно с правителствени ръководители, които са преценявали как да се действа в съответната ситуация. Съществуването на цивилизацията на селенитите веднага било обявено за държавна тайна на Съединените американски щати. Било преценено, че ако се разпространи информацията за съществуването на такава извънземна цивилизация на Луната, това би довело до непредвидими социални последици, дори до разпад на апарата на държавната администрация. Известието за присъствието на някаква свръхразвита извънземна цивилизация, намираща се съвсем близо, може да предизвика обществена паника, страх и във всички случаи комплекс за непълноценност на земната раса. Завръщането на астронавтите на Земята преминало успешно, но възникнал въпросът: какво ще става по-нататък? С кого са се срещнали всъщност те на Луната? С истински селенити, с пришелци от други светове или с руснаците? Поначало, последното предположение се сторило най-вероятно за ръководните среди на правителството и НАСА. Навярно, руснаците са създали на Луната секретна колония от автомати. Анализът на обращението на селенитите показал, че то не е било произнесено от глас на човек. Звукът бил машинен. Бързо подготвили разузнавателен апарат Лунен скаут, когото изстреляли тайно към Луната през пролета на 1973 година. Спускаемият апарат на станцията извършил кацане близо до мястото на прилуняване на Аполо 17. Скаут се отправил към познатото място, орбиталният ракетен комплекс се издигнал на висока лунноцентрична орбита и започнал да наблюдава повърхността на Луната, използвайки разузнавателна апаратура, която използвали за разузнавателни цели над Земята. Скаут не достигнал до местоназначението. По пътя връзката с него била прекъсната. Орбиталният комплекс предал на Земята закодиран сигнал. Кацането на Луната е забранено. Доказателство за силата ни ще последва в 15 часа земно местно време по Гринуич и били посочени координатите на точно определен терен в един от американските защитени национални паркове. В определеното време наблюдателите
очаквали всичко възможно – пожар, взрив, буря, но се случило нещо съвършено друго. На площ от 4 хектара в парка всички дървета отначало загубили листата и малките си клончета. След това големите клони и листата им и накрая останали само голите мъртви стволове на дърветата. Експертите решили, че са станали свидетели на използване на гравитационно оръжие. Наложило се да признаят извънземния произход на цивилизацията на селенитите. И още това, че самата близост на тази лунна цивилизация може да се превърне в несъмнена заплаха за Земята и земното човечество. Аналитиците от различни ведомства започнали да разработат сценарии за междупланетарния конфликт. И всички дошли до мнение, че сблъсъка трябва да се избегне задължително, на всяка цена и с всички възможни средства. Поведението на селенитите ни позволява да предположим ето какво. Това е цивилизация от затворен тип, не стремяща се към установяване на контакти и е готова да отстоява своята територия с оръжие. Доколкото тя е развита е неизвестно, но способностите, показани от селенитите, ни принуждават да процедираме с пределно внимание. И на първо място по важност никакви провокиращи действия. И американците изоставили Луната. Обаче бил необходим убедителен предлог за сваляне на лунните програми и те бързо го открили. Луната не представлявала никакъв особен интерес и да се харчат за нея пари на данъкоплатците е съвсем ненужно. Това е било официалното обяснение защо се прекратяват лунните програми на НАСА. Едновременно с това били осъществени контакти с руснаците. Изяснило се, че и те са се сблъскали с проблема на селенитите. Експерименталният полет Аполо-Съюз, проведен през лятото на 1975 година, е имал и политическо значение. Двете космически държави показали, че те са готови за съвместни действия при възможна външна заплаха. Едуин Райс има репутацията на сериозен човек, който не е склонен към разпространение на недоказани загадки. Косвено доказателство на неговите думи се явява фактът, че след 1975 година и Съединените американски щати, и Съветският съюз закриват своите лунни програми без много обяснение за причините, довели двете свръхдържави до това решение. Съвременното развитие на икономиката и технологиите в двете страни е позволявало да се поставят за решение много по-крупни задачи от тези за изследването на лунната повърхност. Колонизацията на Луната – това е достойна задача за 21 век, но за американското правителство, което без да му мигне окото харчи десетки билиони долари във военната кампания в Ирак, появата на такава необяснима стиснатост, когато става въпрос за възобновяването на лунните експедиции, е просто странна. Необяснимо е и мълчанието на руското правителство по въпроса. Тази странност става напълно обяснима, ако свидетелствата на Райс се съпоставят с тези на руските участници в лунните програми и се реши, че те са достоверни и безспорни. Кои са тези селенити? Защо те общуват с земните правителства на мъртвия латински език? Заради политическа неутралност, да не показват предпочитание към съществуващите днес страни и говорими езици на земята, или те са имали в миналото контакти с съществувалата Римска империя и следователно са имали и имат възможност да посещават без проблеми земята. Дали древноримската, а преди това древногръцката митология в своите основи не са имали действителни реални събития и божествения пантеон да се състои от представители на развити извънземни космически цивилизации, които са били обявявани за богове, които са слезнали на земята. А загадките в митологиите на древните индуси, шумери, асирийци, вавилонци, перси, египтяни, инки, майи, догони и другите древни народи, какво да кажем за тях? Какви ли отговори ще получиме? Дали тяхни представители не се намират сред нас и сега? Тогава възникват следните два въпроса. Първият.
Не се ли проявява съвременната земна цивилизация заради своето самомнение за превъзходство като твърде безгрижна? Ние с пълен глас заявяваме на цялата Вселена за себе си. Милиони предаватели всеки ден излъчват във всички посоки, в това число и в космоса, разнообразна информация за нашата цивилизация. Рано или късно тази информация ще достигне и до агресивни цивилизации. Готови ли сме за тяхното идване? Вторият въпрос. Ако Луната е населена с селенити, значи ли това, че и останалите планети в нашата Слънчева система са населени и ревниво защитават своите територии? Вероятно, те, както и селенитите, не винаги контролират постоянно всеки метър от повърхността на своите планети, както впрочем и ние не контролираме изцяло и постоянно територията на Земята. Но когато космически летателен апарат попадне непосредствено в населена планетна зона, той може да бъде подложен на атака. Тогава не се ли явяват многобройните неуспехи с марсианските апарати, изпратени от земните учени към Марс, резултат от враждебни защитни действия на съответната цивилизация, а не на технически повреди на нашите земни апарати? Това е цялата статия по този въпрос, която е публикувана в тази книга "Феноменът НЛО. Аргументи на уфологията", и в която за първи път се поставят пред цялата земна общественост някои проблеми, които до този момент се премълчавах. Разбира се, това, че на Земята са кацали извънземни представители на чужди звездни системи, не е тайна. Почти всички легенди и митове на народите по цялата планета се говори за такива представители. Даже ако вземеме в Библията, когато Мойсей е извикан на планината Синай, Бог е бил слязал с огнена колесница. Каква може да бъде тая огнена колесница в уния времена, ако не кацаш космически кораб? След това на Мойсей му е било забранено в продължение на няколко дни да влиза в обсега, може би докато се разсее съответната неблагоприятна радиационна среда, която би навредила на неговото физическо тяло. Той е получавал информацията и 10 Божии заповеди от определена дистанция. Така че в много религии се говори за богове, които са слезнали на земята. Тези богове са именно тези извънземни цивилизации, които са създавали всички форми на живот на земята. Под една или под друга форма. Интересното е, че самото превъплъщаване на тези духовни водачи, които са създавали през различните епохи, различните религии, също говори за външно вмешателство и направляване в живота, развитието и еволюцията на различните цивилизации на Земята. В темите, които аз вече засегнах, свързани с еволюцията на Земята на леморийците и атлантите, съм дал достатъчно информация, че ние сме първо наблюдавана цивилизация, второ, върху нас се въздейства по определен начин. Напълно възможно е и е доказано, че такова нещо има и американците, а предполагам и руснаци, и определени представители от Европейския съюз, определени групи, определени учени, военните предимно, са имали контакти с такива представители на извънземни цивилизации. Нека да вземем случая с
катастрофиралото НЛО край Розуел през 1947 година, което и до сега е дълбоко засекретена тайна на Съединените американски щати. Има подобни случаи и на територията на Съветския съюз. В следващи подобни предавания на тази тема ще дам и друга такава информация, тъй като в тази област на решаване на тези проблеми, свързани с контакти на земни представители с извънземни представители, има достатъчно вече доказателства. Секретността за много от нещата е вдигната. Знае се, че и американците, и руснаците са имали контакти с извънземни цивилизации, от които са получили технологии за сметка на разрешението тези извънземни цивилизации да правят научни експерименти с растения, хора, животни, с цел да си създадат свои благоприятни физически тела, с които да могат да еволюират на Земята. Аз и друг път съм казвал, че в космоса, в Вселената, съществуват два типа цивилизации. Едните са високо развити, така наречените духовни цивилизации, а другите са цивилизации, които тепърва предстоят да се развиват, и това са така наречените технологични цивилизации. Духовните цивилизации, те са преминали етапа на материална еволюция, достигнали са до такава висока степен на развитие, че те могат мисловно, със скоростта на мисълта, да се придвижат в която и да е материална точка, на която и да е Вселена или Вселени, защото те са безбройни, и на съответното място със своята мисъл да се изградат подходящо материално физическо тяло за нуждите, които им са необходими. Ако това е необходимо, те могат да си го създадат на место. Въпросът е, че преодоляването на еоните, светлинни години разстояние, което е немислимо за която и да е технологична цивилизация, за тях не представлява никакъв проблем, тъй като скоростта на мисълта е мигновена. Това, разстоянието, което светлината може да измине за 100 милиона светлинни години, те могат да го изминат за милиардни части от секундата със своята мисъл. А когато едно духовно същество, едно същество от божествената еволюция може да отиде където си поиска, то може да се появи в каквато и да е материална форма на тези форми на живот, с които то е решило да влезе в контакт. Например, такъв случай на Земята е малко преди Първата световна война, появяването на Дева Мария в селището Фатима в Португалия, което се смята за едно от чудесата на католическата църква и която е дала на тези малки деца, които тогава даже са били и неграмотни, и информация, която дори високо образовани хора не могат да я получат по научен път. Следователно, именно такава форма на божественост, която е решила да се яви в въплатена енергийна форма, в сгъстена енергийна форма на тези деца, за да могат те да я визуализират в нещо познато. А какво може да бъде по-познато на тези деца, освен фигурата на Дева Мария, която е в основата на
християнската религия. Но най-интересното е, че тя е дала информация, която тези деца по никакъв начин не биха могли да получат. От никъде. Нито от книги, нито от разговор с някого, нито по какъвто и да било друг начин. Следователно, ние сме били наблюдавана цивилизация още от дълбоката древност, защото вече напоследък излизат изключително много материали, свързани от хора, които в продължение на столетия са се занимавали с изучаването на такъв тип информация. Правили са експерименти за разширяването на човешкото съзнание. Имаме случаи, когато определени жреци на определени религиозни доктрини до такава степен са усъвършенствали своите способности, че са могли да излизат от физическото тяло, да оставят физическото тяло в определени зони в състояние соматхи. Това е термин на санскритски, който означава, че жизнените процеси на физическото тяло са изключително намалени до максималния минимум, който да поддържа физическото тяло живо, докато духовната същност на тялото е извън него и отива в съответните духовни пространства, получава някаква информация, развива се. Определено се говори, че първите две цивилизации, които са подготвили основата за възникване на живот на Земята, поларианците и хиперборейците, те не са имали физически тела. Просто защото при процеса на понижаване на трептенията на енергията, защото ние сме фактически проява на енергията в материята. Значи човешкото тяло, което е видимо, което е материално, то е на най-ниското ниво. И нашето физическо тяло представлява сгъстена форма на енергия, както и нашата планета, Земята, също представлява сгъстена форма на енергия. Колкото една форма на енергия е по-сгъстена, толкова тя е по-плътна и по-твърда. В този случай спокойно можем да дадем пример с различните видове метали или различните по твърдост скални образования. Например, варовика е много по-мек като скала, отколкото базалта. Или, да речем, спрямо гранита. Но и базалта, и гранита по своята твърдост отстъпват на, да речем, диаманта. Същевременно има и други състояния, в които се проявява материята, така нареченото плазмено състояние. Това е състоянието, в което се намира Слънцето. Минералният свят също е с различна степен на плътност и почвата, например, тя започва да става едно междинно поле, на който се развива базата за растителния свят. Значи, в плодородната почва по цялата земна планета, тя е междинна зона, където се смесва минералния свят с първите наченки на живот на растителния свят. Тоест зоната, в която вътрешно се преплитат законите, по които се образува минералната база на нашата планета и започва вече съобразяването на тези закони с законите, които ще дадат възможност за прояви на различни форми на живот на нашата планета при определени
пространствено-времеви условия с съответните варианти за разнообразие. Именно различните типове плодородни почви дават възможност за един изключително сложен кръговрат, който е много крехък баланс, върху който се развива живота на Земята. И аз не случайно казвам, че всичко е живо, включително и нашата планета, включително и всички планети на Слънчевата система, включително и нашата звезда Слънцето, включително и целия материален всемир, всичките вселени, пространството между тях е живо. Защото това са невъобразимо, безброй форми на разнообразие на живот. Някои, които ние даже не можем и да си представиме. Защото може да има всички форми на живот на базата на всеки един от елементите на Менделеевата таблица. Ние сме въглеродно-кислороден, но това няма гаранция, че и останалите елементи от Менделеевата таблица при определени условия в някакво пространствено-времево измерение не могат да създадат някакви други форми на живот, за които ние нямаме представа, не ще имаме представа и не сме имали представа. Защото това е толкова невъобразимо и толкова далече от нашите човешки представи, че това е все едно да разберем неразбираемото, да обхванем необхватното, да си представим непредставимото. И точно това е най-прекрасното в начина на живот, че той е безкрайна промяна, безкрайен ход на превръщането на материята в енергия и енергията в материя. Някои езотерични духовни доктрини, свързани с християнството, смятат, че раждането на Христос, на Исус и влизането на Христос в тялото на Исус са два отделни процеса. И че Христос, тази божествена същност, която е трябвало да се въплати в човешко тяло на земята, да изживее един човешки живот, за да можат божествените същности фактически да добият представа какво представлява живот на земята в човешко физическо тяло, какви са проблемите, за да могат да бъдат избегнати грешки в бъдещи еволюционни вериги, е довело до тази саможертва, която е направена на земята. Защото можела ли е тая божествена същност да си спести всичките тези страдания, които е изживял Христос по времето на неговото пребиваване в материално-физическо тяло? Разбира се, че е можело. Тази божествена същност не го е направила именно с цел тези, които са ни създали, в край на кращата да видят какви са последиците от тяхното творение, като на собствения си гръб изживеят това, което всички ние сме изживявали. Потъването в материята е един изключително сложен и процес, който продължава невъобразимо време. Като имаме предвид, че и самото време е относително. Защото всичко, което се развива на Земята, ние го мериме с земно време, т.е. времето, за което нашата Земя първо се върти около собствената си ос, второ, Луната, така наречените лунни месеци, за колко време Луната прави една обиколка около нас,
Трето, нашето въртене около Слънчевата система, около Слънцето. И вече има така наречена галактическа година, за която нашата Слънчева система в рамките на нашата галактика Млечен път прави една обиколка около централното енергийно светило в рамките на Млечния път. Така че тази обиколка, която нашата Слънчева система прави в рамките на нашата галактика, се нарича една галактическа година. Позната е на земните учени, на земните жреци и адепти като една Платонова година, защото за първи път по този начин тя е била обявена от Платон, древногръцкият учен, и е равна на 25 920 години. Като този огромен отсек от време е разделен на 12 части и това представляват галактическите месеци. Всеки един от тези галактически месеци е равен на 2160 години. Тая цифра, 2160 години, също никак не е случайна. По законите на нумерологията, ако тия 2160 години се сумират, те правят точно цифрата 9. Тоест един завършващ цикъл на еволюцията. И след него започва нов цикъл, пак от 1 до 9. Така че нещата са изключително сложни в своята простота. Обикновено най-гениалните неща са изключително прости за разбиране. Но именно поради своята простота, понякога те са толкова сложни, че ние даже не можем да ги осъзнаем. Ето, например, ние смятаме, че много неща ни се случват случайно в живота. Абсолютно нищо не е случайно. Всяко нещо, което се случва, то подлежи на закономерности, на закони, на причинни и следствия, които ние не осъзнаваме, не разбираме, пренебрегваме, понякога даже и нарушаваме. И именно когато направим такива грешки, по закона за причинно-следствената връзка, в езотеричната литература той е известен още и като закона за съответствието. Както е горе, така е и долу. Древните индуси са го нарекли закона за кармата. Тоест, не прави на другите това, което не искаш да правят и те на тебе. Това, че си поставен най-високо в иерархията в момента на еволюцията на живота, трябва да те направи и най-отговорен. Защото ти отговаряш както за собствената си еволюция, така и за еволюцията на всички форми на живот, които са под тебе и на които ти трябва да даваш пример как да вървят, да им помагаш, те също да напредват по своя път на еволюция. За съжаление, това вече е моя хипотеза. Аз смятам, че ние сме се отклонили от божествения път на еволюция на Земята и не само ние. Има една книга на Хуан Хосе Бенитес, която се казва "Бунтът на Луцифер". Изключително интересна книга, но тя вече дава информация за една зона, в която никой не може да гарантира доколко тази информация е достоверна, доколко правилно отразява нашата представа за това как се е развивала и еволюирала Вселената. Но той казва, че в момента, в който
този принцип, който ние наричаме Бог, просто защото ние нямаме човешко понятие да дадеме име на нещо, което е неназовимо. Защото в момента, в който ние се опитаме да му дадеме някакво име, ние го ограничаваме, за да можем да го възприемем, да го асимилираме по някакъв начин. И думи като вечност, безкрайност, проявеност, това са наши земни понятия, с които ние се опитваме да си представим това, което не можем да си представим. Да възприемем това, което не можем да възприемем. Тоест, все едно е яйцеклетката, например, да може да получи представата за Бога. Най-обикновената оплодена яйцеклетка, да речем, на една амеба, която трябва да се превърне в амеба. Тая клетка дали ще може да добие даже представа какво представляваме ние хората. Или, например, бактерията, която е в нашето физическо тяло и помага за разграждането на храната, която ние поглъщаме, дали може да си представи в каква вселена живее и този организъм, за чието поддържане и разлагане на храната тя помага, до какви висоти или пък падения може да стигне. Ето, както тази бактерия, ако е в състояние да разбере какво представлява човека, в чието тяло тя обитава, какво прави и както тя може да го контролира, така и ние можем да контролираме тая сила, която пък нас ни е създала и която е създала целият този всемир, който е около нас, вселените. И забележете, тази сила е създала закони, гравитационни, времеви, енергийни, снабдителни, информационни, които са вечни. Вечни като наша представа. Защото в Вселената и изобщо в всички материални светове всичко непрекъснато се променя. И нито една милиардна част от секундата нещо не се повтаря отново. Това е много трудно да се разбере на сегашното ниво на земно съзнание, което ние притежаваме. Тази същност, която ние наричаме Бог, в онова далечно време, или аз го наричам изобщо безвремие, в онова далечно безвремие, когато е решило да се прояви, макар че това е самото наше предположение, че тази същност, този принцип е решил да се проявява, води до някакво начало, аз съм категоричен, че никога не е имало начало и никога няма да има край. Просто това е един вечен кръговрат. И този кръговрат, това му е хубавото, че никога няма да има край и че еволюцията ни ще бъде вечна. Ако вземеме постулата, че ние сме частица от тая божественост и сме излезли от нея и нашия вечен път ще бъде пътя към сливане с нея, най-прекрасното нещо на този път е, че той ще бъде вечен. И че никога на този път няма да има край, защото ако такова нещо има край, веднага възниква въпроса, а какво ще бъде след това? Значи, ако нещо има край, веднага този край трябва да бъде начало на нещо ново. Тоест, наново влизаме в някаква цикличност. Надявам се, че това предаване ви е било достатъчно интересно и ви е дало доста материал за размисъл. Как да живеем, как да се държим с нашата планета, която е живо същество. Никога не бива да забравяме това. До следващия път.